И здравейте хора, днеска ще отварям канал, който ще качвам видеа в него и днеска ще снимам GTA. При мен е Ивайло и той ще казва аз какво да правя. Иво пробеге! Да, същия. Ще казва аз какво да правя и аз ще правя това, което той казва. Да. Ай, казвай, брато. Значи, трябва да пуснеш ей това и ей тая. Не знам Ой. дали виждате, ама трябва да ги пуснеш, за да те подгонят Виж, ето, ей те. Точно. пред нас. Ето тук. Точно, ей тук, ей те. Да. Ей тук. Да, точно там. Да, ще ги босна. Гони полиция. Сега пуска много хора. Next time you'll listen. Да ви кажа. Get on. Мале. Нищо! Не. О, богати! Вземай! Не е богати. Не е богати. Вземай. Богати е, да. Вземай го. Чакай. За първи път в GTA, човек. Я кажа. Чакай да видя. Нямаш. Да. Искам да видя колко имаш. Нула. Брат, богати... Чакай да го снимам, той много яко. Сега, нали искаш да ме подгони полиция? Ого, Лестър. Нали искаш да се снимаш? Не бе, от играта. О, хора. Дема спърняла. Хвърли по кой? Абе, за първи път се качвам богати, наистина. Сега искаш да ме подгони полиция. Не чакай полицията да дойде. Ти много бързо. На това видео очаквам 5 лайка. Само изобщо да качиш. Еми, ще го кача, бе. Чакай, има ли такова? Ого, че имаш много стари музики, аз и нови коли, които са много яки. Как ги взе? Защото просто четието ми е много добро. Чакай бе, искаш ли да... Значи, включи си там мония мод. Кой мод? Директор му дали, бе? Да, след колата си... Ама, полицията е отворена ли да е? Да. Той богати направо ти казвам. Чакай! Виж! Казваш, че влез директор. Добре, чакай. Enter. Знам бе, не съм аутист. Сега ще кажа героя. Дай направо да ти го избера. Добре, сега той ще ми избере. Чай, дай мишка. Не, няма да е така. Имам идея. Не дай това, моля ти се. Не! Мале! Сега да ти пусна полицията на 5 видео. То е пуснато. Не, ти си. Трябваше да се Ама направи. чакай да те направя спорта. Да, аз ще направя, бе. Ама защо си тука? Защо си тук? Какво да направя там, аз Ама спалвам. ентър. Чакай се направя да спъртем, бе. Ама то тук не може. Сега, бързо. Да. Не, бе! Защо тук да спалва? Чакай, имам... Чакай, ще направя да съм не умера. Ама то не става от тук. Не става. Откъде става? От самото такова. Съм безсмъртен. Безсмъртен съм. Добре, чакай.
Чакай, Мани са от така. чакай. Я сега да видим. Сега съм безсмъртен, наистина. Я да видим. Ти си направи да добре, сега да я те телепортирам. Как ще ма телепортнеш, бе? И сега време е за полиция! Добре, време е за полиция. На 5 звезди. Ага, Ама май. тук имаш безкрайни патрони на оръжие. Безсмъртен ли съм? То нямаше смисъл. Аре, бе. Бра. Те сега идват. Ще успя ли да избягам? Да. Ама то не можеш. Ето, една кука. Не мога ли? Снайпер няма ли, бе? О, чакай да... Аз пък да стана. Добре, че си безсмъртен. Направо като. После ако искаш, ще да ме контролираш. Абе, то се е паднало, пак ме стреляло. Чакай, сега ще взема една кола. Директно Нямаш му право да- да вземеш коли. А читване? Нямаш. Нямаш право. Само пешачката. Абе, защо? Дори имаш право на най-бавната кола. Ето с... Ето. И ти имаш ли? Тай не. Абе, дей! Тя тази жена, докато беше с гумите, тя... Ако искаш да спрем. О, пред тебе има барикада, виждаш ли? С патрон. Абе, колко гуми са ми спукани, бе? Очакваш да. Няма как да избягам, така ли? Чакай. Сега може Не ме. това се представя се. Само Ох, мале! Това трябва да го кажа. Не! Все пак е първото ми видео. Сега ще ми кажеш как да слагам снимка, нали? Имам право и така да правя. О, не стига с твоите предизвикателства. Ако Тук искаш да игра. спукаха ми още една кола. Така. Аре, бе, та- Аре, бе. Нямам право. О, не, бе. Абе, видео снимаме, бе. Абе, що се изплю върху мене, бе? Ага. Сега влизам вътре в колата. Да, бе, тая GTA е на право като GTA. Дръмна кола. Абе, първото ми клипче в YouTube, така ли ще е? Да. Може да украсиш но без има. Як че ви искам да ме в другите гонят? Та патрона
беше, бе? Не бе! Не той! Не той! Много е! Дай бе! Ай, че що? Не, няма. Ой, ти къде си влезнал бе? Ти къде си влезнал? Аз нищо не знам ти направя. И аз не знам къде беше. Еми, аз не си. Да! И хора, надявам се видеото да ви харесало. Айде, бай, до следващия път. Чао, чао. Това видео беше толкова, защото ми е първото видео в канала и чао! Да, чао! Ух, това беше